Doctor Ignatus Sâmut, să devem sport. Той твърди, че имате три нелегални казана за варене на ракия. Заповядайте. На здраве. Аз вечерта се лягам трезвен, сутринта ставам пиян от миризмата. Който се направи хубав материал, вари хубава ракия. Къде отиде вашия съсед, така не разбрах. Господин Добрев, ще се радвам да не се разхождате из сеграта Дългопол, а да стоите тук, защото сме дошли тук за... Хубава ракия. Да си на здраве и да си дръгваме. Ако сега не се пребия, няма кога друг път да се случи. Не знам дали еднократно... Как да не знаете? Как? Къде го изхвърля? Виждате го? Ами как къде? Не го виждам аз тогава, аз го виждам от дерето. Пълно е дерето със сусилки. Всичко е окей! Аз вечерта се лягам трезвен, но сутринта ставам пиян от миризмата. Айде! Империята отвръща на удара. Естествено. Идете си на здраве и да си тръгваме. Да. Не е честно. Идвайте с мен, трябва да бъдете солидарни. Здраве. Е как? Не, не, не. 100 кг мускули. Какъв е произхода на тази кал? Ами, това е джибля. Наречи ги логично. Изхвърля от горе, да. Ей, тук идват. Ете, вижте, костилки, те е тук така. Костилки. Леш нататък пълно. Ей, тръба. Чепки от грозди. Ей, тръбата е там е. Боле. Останах с впечатление, че това се е случило еднократно. Поне е такова оправдание направи. Чуд година вече. Да. Стоп. Година и повече. И тук стана. Няма да е джири чак долу в центъра. Това е многократно. Тук наистина се виждат костилки. Аз ще живе тук горната улица. Те с кози, кога ще ги дойдат да ги махнат? 50 кози? Аз съм дошъл тук за казаните, не за козите. Имайте търпение, ще дойдем и за козите, и за овцете. Много пъти. Хубаво.